всъщност е купувача на това жилище. И Мариана Спасова, която не присъства. Всъщност, нека кажем, че тя не е в добро здравословно състояние. Вие сте адвоката. Да, Райна Аврамова. Райна Аврамова. Какво се случи в петък? Ами в петък... С една дума и пускаме репортаж. Така. Много усилено се звънеше на звънеца, сутринта около 9:30. След което разбрахме, че отново съдия-изпълнител Бизов се опитва да влезе в жилището ни. Естествено не го допуснах да влезе. Така опита се да го направи по доста брутален и нецивилизован начин, като с две думи направо разби цялата врата, опитвайки се да влезе. Да. Отворете, защо? Отворете, защото ми е дом! Къде да отида, бе? Къде да отида да живея? Значи, с мене на 2 метра. Иди, бе, брат! Няма да разговаря с мен! Ясно ли ти? Ясно ли ти? 2 метра. Дръж вратата! Пази си дома! През 1991 година Министерство на отбраната и фирма Совбулкоп сключват договор за строителство на съвместен блок. Според договора, след завършване на кооперацията, Министерството трябва да даде на фирмата 15 апартамента в различни сгради. 2 години по-късно футболният съдия Любен Ангелов купува жилище в същата сграда на улица Йоан Екзарх, 13. Превежда сумата от 200 000 лева и подписва предварителен договор. 15 години военното ведомство не издава документ за собственост на семейството, като мотивите всеки път са различни. През това време между бившите строителни съдружници се водят дела по всички инстанции в съда. Така се стига до съдебните разпореждания за освобождаване на жилището в полза на Совбулкоп. Как е възможно? Как е възможно такова нещо да се случва в днешно време? 10 дни Мариана да бъде затворена в собствения си дом, накрая да получи криза и тогава едва да ги извадят. В днешно време, в днешна България, как е възможно? На мен не ми е безразлично, че този човек, почтен и честен, го гонят от собствения му дом. Макар че няма документ. Той не е виновен. Спор с господин Ангелов нямаме. Нашия спор е с Министерството на отбраната, което е главният виновник да се стигне до тия ексцесии. Какъв е спора? Разбирам, че той датира от 1993 година. Елементарно е да се каже на късо, въпреки че казусът е много дълъг. Министерството на отбраната е боравило с чужди имоти, които ги е предоставило незаконно на трети лица. Такъв ли е този случай? Точно такъв. Въпреки че съответник по делото и са редовно призовани, представители на Министерство на отбраната по време на опитите за влизане в жилището нямаше. В същото време потерпевшото семейство не е уведомено за предстоящите съдебни действия. А за днешният случай господин Ангелов няма връчена призовка за насрочения за днешната дата върх. Съдия-изпълнителят е длъжен преди да предприеме каквото и да било действие по изпълнение на влязло в сила решение, респективно изпълнителен лист, той трябва да уведоми лицата. Значи аз помолих съдия-изпълнителя да ми покаже в момента някаква призовка. Той отказа категорично. Във вас имате ли изпълнителен лист и пратена ли е призовка на лицето, което трябва да бъде изкарано от апартамента? Разбирате, че това звучи несериозно в момента, който прави. Ако нямате във вас призовка и изпълнителен лист, тогава въводът е незаконен. В 11 часа съдия Бизов беше уведомен, че с определение на съда въвода е спрян. Въпреки това той отказа да прекрати действията по отваряне на жилището до получаване на документа. Няколко минути по-късно разбиването на вратата беше спряно. В блока има още 5 семейства, които предстои да бъдат изгонени по същата процедура, тъй като според договора от 1991 година фирма Совбулкоп трябва да стопанисва 11 апартамента, а реално Министерство на отбраната е отпуснало само 6. Вие сте като на война общо взето. Това, което видяхме, аз не мога да повярвам, че се случва. Съдия-изпълнителя беше по-железен от вратата, според мене. Точно така. Но кога спряха?
Значи, те спряха едва когато колегата Рангелова донесе от съда. Адвокат. Да, адвокат. Значи тя отиде до съда да провери дали е издадена обезпечителната заповед за спиране на изпълнителното дело. Аз стоях все пак на място в имота. Донесе определената заповед. Когато съдия изпълнителя погледна, поиска все пак няколко секунди да консултира с някой по телефона своите действия, т.е. да спре или да не спре. И тогава беше спряно. Сега, много важно нещо. Договора, с който вие купувате жилището от Министерство на отбраната, носите ли си го? Да. Какво пише в него? Без да го четете, да го преразкажете. Споменава ли се някъде тази фирма? Не, никъде не се споменава. Тоест, вие имате договор с Министерство на отбраната. С Министерство на отбраната, да. Което означава автоматично, че Министерство на отбраната, ако има някакъв проблем с трето лице, си е проблем на Министерство на отбраната. Да. До този момент обаче трябва да кажем за зрителите ни, че Министерство на отбраната пак ни отказаха участие. Според тях проблема трябва да бъде решен между Софбулком и семейството. Поетият при миналия разговор ангажимент за тристранна среща е изпълнен, казват те. Да. Изходът от ситуацията според Министерството е съдебен процес. Приемате ли такъв тип отговор? Аз приемам съдебен процес и искам да благодаря на съда, че направи тази забрана, за да се спрат тези циркове, които стават със семейството ми и се наложи съпругата ми да ходи от болница на болница. Приемате ли обаче отговор на Министерство на отбраната, че те не са страна? Не приемам. Аз с Софбулкоп нямам нищо общо. Нашите пари са в Министерство на отбраната, също и на Софбулкоп парите са в Министерство на отбраната. Договори ви споменава ли се тази фирма? Не, никъде не се споменава. От правна гледна точка има ли право Министерство на отбраната да каже, че не е страна? Не. Значи, това е категорично и... Те казват, че трябва да се реши проблема между това е най-лесният вариант. Това е най-лесният за тях вариант прехвърляне на топката. Но, ако те твърдят... Дайте договор да го покажем. Да, трябва да бъде решен проблема между Софбулкоп и господин Ангелов, то аз питам, защо след като Софбулкоп АД е започнало да води дело срещу Министерството на отбраната още 93-та година или 94-та, защо те не са поискали привличането на господин Ангелов като страна в съдебното дело? Добре. Сега, имахте тристранна среща след първото ви участие в предаването преди дни. Кой присъства на тази среща? Разкажете за това, което стана. Представители на Софбулкоп с техния адвокат. Аз присъствах с адвокатите си и заместник министър Бозаджиев. Какво стана? В заключение той каза, ще бъда ясен, но кратък, в заключение той каза, че ние сме готови да дискутираме с фирмата, да дадат или жилище някъде да задоволят фирмата, или финансово да обещетат фирмата. Казаха да им дадеме време. Време не посочиха точно колко време и кога ще получим резултата. Не казаха в какъв срок ще изпълнят това. Да, не казаха. И добре, как тогава? Какво е станало след това? Значи вие всъщност сте се разбрали принципно какво да бъде решението в петък, нали така? Да. Ти са преди петък на тази тристранна среща. И вместо втора среща да направим тристранна, изведнъж идва управителя с съдия-изпълнител, управител на Софбулкоп, с съдия-изпълнител и видяхте какво се получи. Какво ви каза? Защо идва? Защо пак идва? Аз му зададох въпрос, му казах, господин Първанов... Това е шефа на фирмата. Да, шефа на фирмата. Не е коректна постъпката ви. Той каза ми, коректно ли е да ме викат в прокуратурата? И аз тогава му показах документите, че аз съм дал жалба до главния прокурор още на 14 и на 9 май първата и на 14 май. Много преди първия въвод. Така или иначе, че аз след срещата в Министерството не съм бил некоректен да ходя да подавам жалби в прокуратурата. Кажете ми как живеете. Значи това, което виждам, не се случва за първи път, което видяхме в репортажа. Оглеждате ли се, когато излизате от къщи, дали няма да се появи някой, който да иска да разбие жилището? Това е абсолютно законно. Оглеждаме се, да ви кажа, и добре, че се забавихме. Това бяхме тръгнали на лекар с съпругата. Добре, че се забавихме, се срещнахме с изпълнителите на... Иначе те щяха да влязат. Иначе щяха да влезнат. Да. И след това? Предполагам, продават апартамента, измиват си ръцете и за тях случай е решен. Тоест за вас в момента единственият шанс е винаги да има човек в апартамента. Да. В общи линии, да. Общо взето, да. От колко време сте така? Ами, доста време. Така, не мога да кажа точно дата, но доста време вече
не знаеш кога да излезеш, не знаеш дали да оставиш апартамента си, не знаеш дали като се върнеш няма да намериш нов патрон на бравата. И изхвърлени. Да, изхвърлен багаж и вещи. Просто Министерство на отбраната трябва да вземат някакво решение в края на краищата. Те са основният виновник за това нещо. И искам тук да кажа, че съместник министър Бозаджиев на срещата, след като му е казано, че майка ми е в лошо здравословно състояние, неговите думи са били да не драматизираме нещата. Какво е състоянието на жена ви? Никак не е добре. Тя в нервна криза е изпаднала и не може да излезе. Тя 10 дни вкъщи беше заключена. Тя има по-така слаба психика. И след това, посредствено след това, 3 дни лежа в болницата. И много е трудно по... Той и вие сте тръгнали на там, ми се струва. Така върват от аз нещата. видях в репортажа, че бяхте просто полудял от това, което се опитаха да направят. Те изобщо призовка показаха ли ви? Да, имате ли за това, че идват? Не. Съдия изпълнителя седеше и мълчеше. На първия въвод ми беше вкаран под вратата някакъв лист, пише до обитателите. И нито име е посочено, нито нищо, но въпреки всичко пак имахме някакво предупреждение, бяхме подготвени. Второто идване некоректно. Вместо да направим втора тристранна среща в Министерство на отбраната, Совбулкоп с съдия изпълнител отново пристигнаха пред дома ми и този път с флексове. Всъщност вие искате да си се спази закона. Не се опитвате да правите нищо, което е незаконно в случая. Имате договор с Министерство на отбраната, имате спор, който е от 15 на години вече. Следвате процедура. Как спряхте самите съдия изпълнителя втория път? Пак по законов път? По законов път с решение на съдята, който спря. Искам да благодаря на съда за това, защото спря това безумие и по този начин ни дава възможност да се защитим и да си потърсиме правата в съда. Какви са тези документи, които ви носите също? Сега какво Това е писмо 72, което ми отговарят в отговор на молбата ви така за замяна на собственото ви жилище на Овчи купи. Уведомяваме, че същото е отредено на еди кой си офицер, който е безквартирен трета група. За да разкажете. Поради факта, когато вие купувате жилището от Министерство на отбраната, те ви посочват трето лице, на което да продадете своето пък жилище. Вие правите замяна. Да, защото аз не съм военен и за да не се ощети военно-жилищния фонд на Министерство на отбраната, предоставям жилище. Аз фактически ми трябваше една стая повече, заради детето беше малко. Оцениха ми жилището на 95 000 лева. Тогава? Да, чисто ново жилище им предоставих. След което ми посочиха банка и не 95 000 лева, а сумата от 200 074 лева. Нормално е. Внесох всичко. Те са диктували начина на замяната и на продажбата. И нашите пари са в Министерство на отбраната. Тоест, тогава вие сте си изпълнили ангажимента. Този човек, съответно служител на Министерството, живее във вашето жилище. Да. Съвсем нормално е. Вие сте го предоставил. Да. Не, то е направо продадено. Ето го и нотариалния акт за продажбата на жилището. Това е нотариалния акт. Точно така. С който вие сте продал на този военен. Да, на базата на това, че съм изпълнил всички техни изисквания, те ми пуснаха постоянна заповед и направиха предварителния договор, който трябваше да се превърне в окончателен, когато стане сградата изцяло готова. Добре, какво друго каза този заместник министър? Значи, те какво правят? Казват ви, че изобщо нямат общо едва ли не с случая, освен че трябва да ви помогнат да решат проблема между вас и фирмата, така ли? Те се опитаха, как да ви кажа, просто медийният шум, който се вдигна, непосредствено след това бях поканен на тристранна среща. Преди това се мъчех да направя такава тристранна среща, но ми отказваха. Добре, но при положение, че вие в договора ви, който е за покупко-продажба на това жилище, от което сега се опитват да ви изкарат, там не фигурира тази фирма, като им кажете това нещо на Министерството, те какво ви отговарят? Те казват, ние сме загубили дело, оправяйте се. Грубо казано, такъв им е отговор. А за компенсацията, за която говорихте, какво ви казаха? Къде ще ви дадат жилище? Или казали се, че ще... Не, те предлагат жилище на Совбулкоп. Готови са да предоставят жилище на Совбулкоп, да погасат претенциите на Совбулкоп или финансово да ги обещетат. И той е съгласен, управител на фирмата, господин Първанов. Каза, съгласен съм. Колко от другите хора, които са... Те са общо 15 такива жилища. Колко от другите семейства са изкарани от жилищата? Само 6 жилища владеят в момента от тези 15. Имат претенции за още 9. Тук в тези жилища имаше проблеми генерал Михов, генерал Пандев,
полковник Захариев с доцент Колева, която е преподавателка в университета. Просто не е коректно Министерството на отбраната, което олицетворява държавата, да, след като са знаели, че е продадено жилището и са вкарани $200 000 от страна на фирмата, те да го препродават втори път на мен. И то 1 или 2 месеца след като са го продали на Совбулкоп. Те са знали, че ще се стигне до тук рано или късно, но предполагам, че са си мислили тогава, това ще стане след 10-15 години и тогава ние няма да сме в министерството. Тоест, моментно са си решили нещата. Съответно, вие сега на какво разчитате? На каква законова процедура? Какви са вариантите ви? Значи, разчитаме на законовата процедура уважаване от съда на предявения установителен иск, с който да се признае за установено по отношение на Совбулкоп и Министерство на отбраната, че господин Ангелов е собственик на този имот по силата на предварителния договор и продължило непрекъснато и необезпокоявано владение върху този имот повече от 14 години. Може ли утре пак да се появи съдия изпълнител? Възможно е, ако тази обезпечителна заповед бъде обжалвана и следваща инстанция я отмени, възможно е той да се Само появи. да ви питам нещо, което виси като въпрос и трябва да ви го задам. Как взехте това жилище на времето? Вие не сте военен. Да, аз... С връзки ли стана? Не. Тогава нямаше фирми, нямаше строителство. Държавата преминаваше към пазарна икономика и поради факта пак казах, че жилището ми беше малко, детето ми растеше, исках една стая повече. Подадох съвсем коректно молба до Главно управление на строителни войски и до МНО. От строителни войски тук имам писмо, което много коректно ми отговарят. Нямаме тази възможност, господин Ангелов. Благодарих им и това. Ето, писмото ми е тук в папката. И ви изпратихте до Министерство на отбраната? Не, заедно ги бях изпратил писмата. Обаче от Министерство на отбраната не постъпиха по този начин. Просто ме подведоха с техните документации и писма и аз съм изпълнявал по договора всичко това, което е залегнало. Разказаха ви, че имат жилище, което могат да ви дадат. Да, предлагаха в Лозенец, предлагаха ми на Пенчо Славейков. Да. Също имаше. Благодаря ви за участието. Призоваваме Министерство на отбраната да уважи факта, че вие имате договор с Министерство на отбраната, не с тази фирма, така че да не абдикират от проблема и ако са поели ангажимент в тристранна среща да съдействат за това да решат проблема с тази фирма, да го направят в определен срок и то да е по-скоро, защото наистина това, което става с семейството ви е безумно. И не знам доколко и психически бихте могли да издържите на това, което се случва. Благодаря ви. Тези 7 дни, които сега имат възможност да обжалват, само в тези 7 дни ще бъдем спокойни. След 7-я ден вече не се знае. А също така молим и Министерство на отбраната да не ни кара трети път да правим тази тема. Най-накрая да решат проблема. Интересно сигурно ще бъде за зрителите, че обжалването ще стане в Висшия касационен съд, където съдия е бащата на господин Бизов. Кой е господин Бизов? Частният съдия изпълнител, който ни разбива апартамент. Човекът, който мълчеше ли? Да, същия. А това наистина е любопитен факт. Да. Значи, надявам се на... И затова сме притеснени отново, че може да падне последната заповед. Благодаря ви за участието. Сега темите, които следват в предаването ни. Новините, след това водача на една от групите в Пейсмен Кали, преди финала на шоуто. Представяме ви и детска книжка. My companions, generals, soldiers, kings, all of you. Ask, and it's yours. Gold, silver, spices, jewels, slaves, women, yours. Clytus. Where's Clytus? Clytus is drunk. And has what he needs. I too, like Alexander, give to you everything I've gained. But I too, like Alexander, am rich enough in glory. My son, to make yourself less great would be far better. To my king, Alexander of Macedonia, son of Philip, who led us here and will lead us safely home again. Victorious conquerors. Alexander.